Отложиха заседанието на съдейската колегия на Висшия съдебен съвет по казуса с Мартин Божанов, нотариуса. То трябваше да се проведе днес, но се провали заради липса на кворум. На заседанието трябваше да бъде изслушан доклад на специалната комисия проверяващи факти и обстоятелства, свързани с участието на съди в дейността на групата около нотариуса него трябваше да се анализира случая, както и доклади, дело на органи на съдебната власт. Следващото заседание на колегията ще бъде на 11 юни. Припомняме, че Мартин Божанов беше разстрелян по-късно в края на януари и това предизвика буря в институциите заради излязвата информация за сфери на влияние, упражнявано от неговата група и свързани с нея магистрати. В Народното събрание също беше създадена временна комисия, която престана да работи заради предизборната кампания.